17 клуба по проект «Успех» при Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев в Гоце Делчев представиха дейностите си пред обществеността. Изявата бе вчера в късния следобед в градският парк на Гоце Делчев. Да дадем старт на празничните дни по случай 50 годишния юбилей на гимназията ни. Давам думата на госпожа Георгиева за приветствено слово. Уважаеми колеги, скъпи ученици, гости, добре дошли на първата изява от поредицата такива, посветени на 50 годишния юбилей на нашата гимназия. Събитието, на което присъствате днес, е годишна изява на клубовете по проект Успех, които работят в нашата гимназия. Работят с огромно желание, с много ентусиазъм и това, което ще видите сега, ще ви отведе точно до там. Нашите ученици обичат клубовете по проект Успех, занимават се с удоволствие и резултатите, които ще видите, и някои от тях вече виждате, го доказват. Искам да пожелая на всички участници в днешната представителна изява много здраве, сили, творчески успехи и да се видим до година. Приятно прекарване на всички! Какъв по-хубав повод от този да излезем сред природата в прекрасния ни градски парк и да се забавляваме от сърце? Потъркайте си ръцете, защото ще ви се наложи доста да ръкопляскате. Абе, колега, не мисли, че е време да се представим на тази хубава публика? Прегръщам идеята и започвам. Уважаема публика, както вече знаете, аз съм млад, мил, умен, възпитан, забавен. Колега, колко пъти трябва да ти казвам? Да се представим, не да се предлагаме. Ситуацията е под контрол. Сега аз ще замажа положението с чар. Скъпи приятели, ние сме водещите на програмата тази вечер. Аз съм Ерджан и съм част от клуб Училищен театър. Аз пък съм сериозният Александър. И ах, какво съвпадение. И аз съм част от клуб Училищен театър. А ти като си толкова отворен, знаеш ли цялото име на училищния театър? Щипка сол, щипка захар, абе нещо кое беше? Щипка смях и още нещо. Цяла година не го научи. Ама за това пък си знам репликите. Оставаш и тях да не можеш да запомниш. Здравейте, госпожо Кирева. Здравейте. Какъв е повода днес да сме тука? Поводът да сме тук в парка, в красивия ни парк, е всъщност честванията по случай 50 годишния юбилей на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев. Днес е първата изява, която се нарича Отвъд урока и представя изявата на учениците по проект Успех към МОН, която е всъщност изява пред обществеността. Затова и решихме тя да бъде тук в градския парк. От тук насетне следва цял месец различни инициативи, които трябва да ознаменуват 50 годишния юбилей на нашето училище. Какво да очакваме в днешната програма? В днешната програма всички 17 клуба и секции по проект Успех ще представят своите продукти, резултати от дейностите, които са извършили през годината, и ще представят себе си. Трябва да ви кажа, че проект Успех е един прекрасен начин училището да се позиционира пред обществото и града, и ние решихме да се възползваме от този начин и да представим какво можем и какво знаем и умеем да правим. А вие имате ли ваш клуб? Разбира се, че имаме наш клуб, и ти си част от този клуб. И това е клуб Училищен театър. Даже си имаме и едно дълго име, държа да го кажа, името, което ти имаш нещо. И това е Щипка смях и още нещо. Един прекрасен училищен театър, който днес ще представи два скетча. Добре, благодарим ви. Моля, моля. Добре, на следващия! Ей, влезе ли следващия? Влезе ли? Е, бе, Ахилесов. Чили си пак, бе. Чили си пак последния. Ма какво ли питам? Ти се си последен, бе, Ахилесов. Да, професор, аз не знам, защо все така става. Аз не знам защо ти се веваш на факултат, чи вен изпит по ботаника и зоология. Защо се веваш, чи? На факултат, чи вен изпит? По ботаника и зоология. Защото се учил, професор. Ха, учил той. Ахилесов, от тебе ще стане прекрасен журналист. Що? Защото много знаеш, ще измисляш за това. Айде да видим колко си учил. Тегли тук един въпрос. Тегли, тегли. Изтегли го този въпрос. Не,
Не, не, не дей да теглиш. Не дей да теглиш, че после трябва, че варят думите с Ченгел. Кажи ми сега, с какво се занимава ботаниката? Ботаниката, с какво се занимава ботаниката? А? Отказа ли нещо? С какво се занимава ботаниката? Не. Ботаниката, бе! С какво се занимава ботаниката? Ами, както... Както се сещаме от името... Така? Нещо свързано с бутане. Най-вече... Най-вече на... леки, тежки... и кръгли неща. Кръгъл си ти, бе! Кръгъл идиот си ти! А, бая ще трябва да бутнеш да го изкараш това изпит. Не! Не ги попитай с въпроси. Ботаниката е наука за растенията. Хайде да не си губим времето, направо да минем към зоологията. Ще минем ли към зоологията? Хайде да минем към зоологията. А, да. А, да, ама да не забравяте, че казах нещо и по това. Казал той. Какво си казал? Ха, казал. Казал той. Нищо не си казал. Кажи ми сега, зоологията какво изучава? Какво изучава зоологията? Ами, както... Хайде! Няма да те чакам тука. Си знаеш ли с какво се занимава зоологията или не? Знам. Както личи от името, най-вече с зоологическите градини. Почти позна. Интерес предизвика щандът на клубната секция Junior Progressive People. Оригиналната идея на учениците бе изработеното от тях пано с джобчета за телефони. Какво ще представите днес на вашия щанд? Днес ще представим един продукт, който се нарича Pocket Phone. В превод на български това е джобчета за телефони, които се използват в всяка класна стая на всяко едно училище, което има номерче от 1 до 26 номер. Това означава, че в началото на часа всеки един ученик трябва да си постави телефона в тези джобчета и на края на часа си ги получава, за да няма шум и неприятности по време на час телефони. Вече пробвали ли сте да внедрите някъде това изобретение? Да, определено. При нашия ръководител Соня Кюлева в нейния час постоянно. И в парламента също, в ученическия парламент също го използваме. А има ли успех? Да, определено има успех. Добре, благодаря ти. И аз благодаря. Клуб Училищен вестник се похваляха като най-успешните продължители на 20-годишната традиция училището да издава собствен вестник. Семейна възраст 20 години оценка за зрялост, устойчивост, авторитетност и доказани възможности. Четъкто нашият вестник стигна до финалния кръг в училището Желана територия през 2008 година, а през 2014 спечели трето място в националния конкурс по журналистика Стоян Михайловски, който е вписан в календара на Министерството на културата. Ръководителят на клуб Училищен вестник Елена Търтова благодари за усърдната работа на журналистите от екипа на гимназиалния вестник Светилник НПГ и връчи заслужени отличия на учениците издатели на вестника за професионалното му изписване. Да почетни грамоти на най-изявените журналисти от него и да им пожелая още много журналистически хъс. Мария Тонева. Вили Шейтанова. Айде, Вили! Вили Йосифова. Снежана Самандова. Десислава Славкова. Светелина Славкова. А сега журналистите от училищния вестник ще раздадат юбилейния брой на вестника. Здравейте, аз съм Фатме и ще ви прочета отказ от разказът ми Последният човек на земята.
Последният човек на земята седеше в стаята си. Изведнъж на вратата се почука. Очите му се пресвиха страх, а грубите му ръце затрепери. Малкото светлина, влизаща през прозореца, озари обехтялото му лице. Устните му сухи и кървящи се бяха свили тъй болезнено, ала той бе изтръпнал. Болка не изпитваш, нито пък печал. На вратата се почука още веднъж. Сърцето на човека сякаш се събуди. Започна бясно да топчи, изпращайки сигнали по цялото му тяло. Бавно заспалата му кръв се пробуди от мисълта за края. Той се изправи тромаво, стъпваше плахо и насигурно. На вратата се почука за трети път. Една ръка се стрелна светкавично към дръжката. Кръкът му се опря студено до студеното дърво. Дъхът му секна и той затвори за миг очи. Помисля си за края и за тишината. Опита се да си спомни последния разговор, който проведе, ала не успя. Първото нещо, което видя след като отвори вратата, бяха звучисти криле. Една девойка в ефирна бяла рокля се появи пред него. Чи ли си смъртта? Гласът на човека се разнесе като песен. Вятър го пое и сякаш го отвяна далече. Отговор не последва. Значи това е. Гласът на човека се долаваше паника, а ръцете му се разтрепериха отново. В съзнанието му нахлу някаква мисъл, че всичко бе илюзия и той щеше да се събуди в леглото си там при хората. Щеше да се протегне, да отвори очи и да види, че всичко е сън. Но що за сън би продължил толкова време? Куражът, който бе събрал, сега се бе свил в юмрук и изтъняваше. Един последен поглед на дома, един последен поглед на земята, който го накара да се усмихне широко. Там под облаците се показа сянка. Един човек се скиташе из безлюдната земя. Един човек, а може би милиони. Впечатляващ бе и щандът на клуба Европейска кухня. С приготвените от тях кулинарни изкушения доказаха, че са млади и амбициозни хора, които умеят да готвят вкусни ястия, характерни за европейските кухни. А рок-изпълненията на клуб поети с китара, станали популярни и извън училищните изяви, бяха силно аплодирани от феновете си. Но стига толкова приказки за нас. Нека да отстъпим сцената на нашите колеги от клуб поети с китари. Колеги, вие сте. Аплодисменти. Дните на отбелязването на 50 годишният юбилей на НПГ Димитър Талев в Гоце Делчев ще продължат с различни празнични изяви до 11 май с официална заключителна програма. Честването на училищния юбилей протичат под наслов «Ние произвеждаме бъдещето».